Здравейте, приятели! Днес ще ви представя за продажба няколко еднофамилни къщи. Те всички са самостоятелни, които са част от комплекс. Ще има общо 16 къщи с паркоместа. Съседство имаме комплекс, който е завършен с външен басейн, който може да се ползва. Но в момента, както вижте, е оградено, защото това е строителен обект. Две от къщите се завършват. Те са в доста напреднал стадий. Ще ви ги покажа малко по-подробно. От тук много добре се вижда фасадата, която е от дърво и камък. Трябва да кажа, че се намират много близо до Пирингов, буквално около километър. За гледката към планината няма какво да казвам. Тя е просто уникална. Имаме гледка почти на 360 градуса. Т.е. всички къщи ще имат уникална гледка към планината. Намират се близо до главния път, който води до Пирингов. Както казах, на кола е буквално 2 минути или една. Това са първите две къщи. Те са с по 3 спални. Сега ще покажем едната да разгледате. От тук много добре слънцето грее и се вижда как е изпълнена външната фасада. Така че можем да покажем с подробности. Това е холът от юг. После ще влезем вътре, ще го покажем от вътрешната страна. Но нека отвънка да покажем детайли дървото, как е изпълнено. Може да се види много добре. Тук ще бъде барбекюто. Виждаме ламперията, която е сложена. Тя е от широка дъска, луксозна. Много добре се вижда прехода. Тук също така много добре се вижда, нищо че е недостроено, и изолацията, която се полага. Можете да видите, това е десятка. Тоест навсякъде имаме много добра изолация. Виждаме и дървото и завършиха в детайли. Ето тук можем да го покажем наистина отблизо. Как е завършено. Навсякъде имаме изолация. Както казах, къщите са почти готови. Тези двете са продадени, но парцела е голям и има място за още 14 къщи, които да се продадат. Сега ще покажем тази. В нея можем да влезнем. Пак показвам гледката. Тя ще бъде така за всички къщи. Те са ротирани така, че да има гледка от всяка една къща. Сега ще влезем. Имаме сняг вече в Банско, така че сезона върви с пълна сила. Както трябваше да започна, тук имаме и канализация, и електричество, и вода, всичко. Тоест тук нямаме съмнение за тези неща. Показвам, от тук се вижда целият парцел, малко зад това дърво долу, което виждаме. Тук ще бъдат разположени останалите къщи. Показваме и къщата от другата страна. Тя се пада в сянка, не се вижда много добре, но после ще отидем оттатък и ще я покажем и от другата страна. Тук е главният вход. Имаме малка ниша с гардеробна. Даже тук мисля, че може да се направи и перално помещение. Това е холът. Голям, просторен, слънчев южен хол. Виждаме таваните, те са високи. Казваме ето така. Там е мястото за камината. Имаме комин във ъгъла. Ще го покажа от този ъгъл. От тук се вижда, даже ще отворя вратата. От хола, както ви казвам, се излиза на страхотен балкон с тераса, с барбекю, която ще има, и невероятна гледка към целия Пирин планина. Тук е нишата за кухнята. В момента имаме скеле, който се работи, защото къщата се завършва. Но това е нишата за кухнята с всичките тръби, окабелявания, дори има и прозорче. То е доста голямо, така че кухнята ще е доста прилична на размер. Сега ще отидем да видим и другите помещения. Забравих да кажа, това е мазилка, както виждате, масивна мазилка. Тя вече е положена. Тук се влиза в коридор. И влизаме в едната спалня. Първата спалня, тя също е с високи тавани. Не знам колко добре се вижда, защото сме срещу светлината. Може би трябва да дойдем да покажем от този начин. Имаме високи тавани. Спалнята не е малка. На видеото изглежда доста по-малко, но всъщност е една много добра спалня с достатъчен размер за гардероб и голямо двойно легло. Сега отиваме в другата спалня. Те са съседни. Показваме. Не, тя е абсолютно аналогична между другото, като тук имаме извод за тоалетна. Може да се направи.
малка тоалетна. Както му казват, ensuite. Сега ще покажем и главната тоалетна. Може би така се вижда по-добре. Ето така. Тук ще бъде мястото за мивка и с душове. Ето така показваме. Има и прозорче, което гледа на запад и югозапад. Тук. Това всъщност е мястото за... Може да се сложи перална с сушилна. Имаме изводи, доста голямо място за един чудесен дрешник или място за пералната машина. А пък дрешника да бъде от другата страна. Тук влизаме в третата спалня. Също имаме коридорче с ниша, в която ще се сложи гардероб. Може да се сложи. И още една доста хубава голяма баня. Както виждате, ще влезем в нея да я покажем. Тя е точен аналог на предишната, просто са като обърнати ръце на двете ръце, всъщност на едно тяло. Ще влезем в спалната. Тя пък вече гледа на юг. Гледа към планината. Имаме страхотна гледка. Целият ден ще има слънце през зимата в тази спалня. Дори в момента, дето не се отоплява, мога да ви кажа, че е много топло. Тук имаме място за гардероб, още е пак ниша, високи тавани. В момента вече е положен гипс, картона, стъклата, всичко. Даже от тук пак се вижда изолацията на къщата много добре. Даже може би ще отворя вратата, за да няма съмнение, ще я покажа по-отблизо. Ето изолацията, която е положена отвън. Да се види каква изолация е положена на цялата къща. Ето показвам 10-12 см. Така че тези къщи, както казах, са с 3 спални. Цената е около на къща връж 140 000 евро без ДДС. Вече има различни опции. Който иска може да поръча мебели допълнително или пък допълнителни неща да се изпълнят, което не е проблем, защото къщите са в така начален стадий, тези специално на завършване. А тези, които ще се строят допълнително, разбира се, всички промени могат да се обсъдят с инвеститора. За повече въпроси ще оставя моите данни под линк към това видео. Всички сте добре дошли да направим оглед. Само моля да се обадите ден по-рано, за да мога да го организирам. Това е края на обекта. Сега ще покажем къщата от другата страна. Има куче, само да не ни изплаши. Hello! Тук е другата фасада. Както виждате, показваме всичко. Но там има още редове къщи, които ще са 3 или 4 къщи на един ред. Това долу до оградата, не знам дали се вижда, е края на самият обект. Това, както казах, тук е барбекюто с външната веранда. И ще покажа дървото как е изпълнено. Тук вече е готово. Ето така се вижда. И прехода между материалите. Мисля, че по-добре от това няма на къде. Но тук се вижда другата къща, с която започнахме. Те са абсолютно еднакви. Просто тук се вижда другата фасада. Както казах, заповядайте. Всички сте добре дошли да направим оглед.